Хора, върнахме се в Pocket Mortis. Така. Ако се чудите защо напоследък малко по-малко снимам с фейскам такива. Сори, просто тук стават сериозни неща. Не, по-сериозно имам предвид, че брат ми, че просто не. Просто не ми се снима с фейскам. Досадно. Малко е досадно. Имам предвид, че просто не мога да снимам. Те хора, ние можем да отидем в друг свят вече. Бе, какво? Така хора, не. Какъв Морти бе това? Нещо си Морти. Я? Не знам какво Морти. Така, промъкваме се леко и бавно. Така, изхващам парите с други думи. Така. Добре хора, много бързо стигнахме до портала. Този има 5 Морти тужа. Добре. Нападай. Бърже. Както чувате, много брънчат хора. Ой, мама. Сори, че псувам, просто става така по време на клип. 4 здраве. 0. Не. Ще трябва да си го хилвам. Така, може... Не бе, защо? Така... Не, ще си взема ножиците. Не! Да бе! Как се знаеш, че няма да ми схаби много? Ой, то няма да използва хартията, мога да знаеш. Аз па хартията. Изглежда, че го използва. Аз имах предвид цветето. Слоинг. Колко лесно, колко лесно. Ойде. Не доспал Морти. Ужас. Това е лесно. Лесно списи. О, я.
тинейджерът на Морти. Така. То се използва камън срещу ножицата, ама почти нищо не ми бие. Морти. И край, после сега трябва другата атака да използвам. Това е последният мод и той хотя. Ще го бием. Давай. Свърши ни другата атака и трябва да използваме тази. Хора, пускам на пауза. Така, хора, бихме го, така че продължаваме. Този клип беше много кратък, така че ще го свършим този път много бързо и не знам защо е толкова кратък. Много е кратък. Няма какво да се прави. Добре. Хайде бе. Добре. Хил. Добре, хора. Ще трябва да свършим клипа, защото вече минахме това порталче. Така че, да, край на клипа. Чао!